Хора, какво става? Това е първи влог. Днес ще караме колело. Това им хрумна идея. С това малко колело BMX-че. Нещо пише Бембъл. И така. Да ще паузирам клипа. И когато стигна до едно място, ще ходя на две места. До едното място и ще пусна клипа. Така, хора! Ето това е едното място. Мислите, че това е само асфалт. Те полезе насам. Забърза. Свършва гледката. Аз казвам, че ще има и трето място, на което тук има стъкла, на което ще има гладък път и ще се опитам да карам без ръце. Да. Ай сега, за сега. Чао. Така, хора. Сега сме на второто място, което черен път, който е до там. Там вече ще свия нататък, там е гладко. И точно там направо, този път няма даже и да спирам клипа. Този път направо отивам там. Да, тук едни хора ме гледат. Мислите си, че е само в камерата. Ма не е вярно. Вие ме слушате как карам колело. Да, малко се заблеях. И ако сте видяли, че снимам на земята, извинете ме. Ето тая улица тук и тя е малко задръстена. Тук има ни фашки. Кола замина. Сега тук свиваме и тук насам, а тук на кола ще я спра клипчето за сега. Така сега сме на гладкия път и насам продължава, но ето сега тук. Ако не знаете, това е стражица, която се намира, ще оставя линк долу мапа на Google, ще оставя линк в описанието, за да видите къде живея аз. Даже може да оставя и улицата. Ето ми ръката, с другата държа телефона. Карам без ръце. И сега ще се опитам да направя великия забой без ръце. Така малко не го направих, ама ето това и там продължава черната улица, която и друга черна улица, но е по-къса. Така че няма какво да обяснявам. Не мисля това да бъде за днес. Знам, че екраната видеото 3 минути само, май. И това беше от мен. И до нови срещи.